Значи е чисто, улиците, красиво всичко, хотелите, зелена, площи, древни площи, всичко. Къщата, къща и есен. Това са точно европейски. Защо няма нищо толкова? Надето съм давеца. Това са толкова спокойно. Вижте, как ще умрем. Момче, бе! Ой, колко е тежко, аз не мога да го държа, бе! Жабата, жабата! Къде да се играе? Здраво са! Какво ще удереш, бе? Пак са! Защото ти го няма да спреш, защото няма.